Добре, виждате как футболистите в сини екипи пресират съперника още в собствената му половина. Сега да видим Сираков. Изстрел на Сираков и 2 на 2. Минутата е 68-ма. Нямаше как този штурм на Левски да не донесе успех. Много трудно футболистите на ЦСКА се противопоставяха на натиска на съперника. На няколко пъти сгрешиха и Ненов спасяваше. В тази 68-ма минута нищо не можеше да стори вратарят на ЦСКА срещу Наско Сираков. И съвсем закономерно изравняване, като се има предвид. Това 2 на 2 търсят някакво по-добро решение. Гетов към Сираков надясно. Дали ще достигне Наско топката? Успя. Технично. И великолепен изстрел на Пламен Гетов. Великолепно преди това подаване на Наско Сираков. Около 10 000 души са на крака на националният стадион Васил Левски. Ето до какво води футболната фантазия и реализаторското умение в футбола. Още веднъж видяхте чудесният изстрел на Гетов. Топката прелетя над главата на Радуканов. И наистина любопитен обрат в срещата. 3 на 2 вече за Левски. А с този си втори гол в двубоя Гетов изключва надеждите на останалите си съперници в съревнованието за гол майсторския приз. Има защо наистина да се радват футболистите в... Ето го е последният съдийски сигнал на Любе Спасов. Левски спечели с 3 на 2 срещу ЦСКА на националния стадион Васил Левски след головете на Гетов 2 и на Сираков за победителите на Бабунски и на Драганов за ЦСКА. Нека да честитим шампионската титла на сините. С това завършваме нашето предаване от националният стадион Васил Левски. Вярвам, останали сте доволни от това, което двата отбора ни предложиха. Сините тръгват да поздравяват верните си привърженици, а ние се разделяме, уважаеми приятели на футбола. За вас коментира Петър Василев. Желая ви приятна вечер!